Честита нова година, уважаеми зрители! Надявам се новата 2014 година да бъде по-добра за всички нас, за всички българи по света и разбира се най-вече за нашата родина България, тъй като в крайна сметка съдбата на държавата България, пък и на българската съдба в световен мащаб е в наши ръце и в ръцете на никой друг не може да бъде. Тази вечер ние ще поговорим за една българска общност в чужбина, и то в съседна Румъния, според днешните географски граници, но ще потърсим нейните дълбоки корени, смисъл дълбоките корени на българското присъствие в една героична наистина епоха, без всякакъв патос го казваме, без преувеличение, която пък се свързва с един почти забравен и много подценен голям български политик от 15 век. Това е Фружин, господаря на Загора, или казано по-накратко цар Фружин. Последният владетел в нашите поменици на българските царе и царици, останали от средновековието. За да поговорим по тази тема, при нас е известният български археолог професор Николай Овчаров. Добре дошъл и честита нова година. Благодаря. Правим това предаване с Николай Овчаров, защото той се завърна буквално преди празниците и даже по време на празниците мисля, че беше там. От едно пътуване при нашата общност на банатските българи, всъщност по-широко, доколкото разбираме, в Трансилвания, в Банат. И от тук нататък направо да разкажеш за своето пътуване, тъй като аз съм сигурен, че няма да останете разочаровани, драги зрители. Ще чуете неща, които на практика са напълно неизвестни до днес в България, пък и не само в България. Когато сме заедно с тебе, никой не може да бъде безинтересно на зрителите. Но аз ще започна не толкова от пътуването, което беше много интересно наистина, колкото от това, което ти казваш. А именно, че действително става дума за една много непозната за българите епоха. Става дума за края на 14-ти, началото на 15 век, времето около превземането на България и годините веднага след това. Да, какво знаем ние от учебниците по история, което вече до голяма степен го променихме вече. Да. Още не е написано в учебниците, но примерно да речем Иван Шишман до преди 10 години книга на Николай Овчаров, се смяташе за предател, за човек, който е малодушен и не знам какво си. Докато сега се оказа, че това е един човек, който макар и с много ограничени възможности и сили, се бори до последния си дъх, бих казал, без патос, за това България да съществува. Естествено, той не е имал никакви шансове на фона на тогавашната политическа атмосфера. Интересно е обаче какво става, няма да говорим за Иван Шишман днеска, говорили сме достатъчно, какво става с неговите синове, двамата синове Александър и Фружин. Александър, престолонаследника, за който е написан целият молебен молебен за царя, в който той е бил упование за българския народ. Говорим за нещо, което е написано в Търново някъде около 80-90, началото на 90-те години на 14 век. И какво се получава? Когато вече българското царство пада, когато самият цар е убит в Никопол през 1395 година, неговият първороден син, престолонаследникът, приема исляма. Вече го знаем като Искандер. Между другото, също добра, както знаеш, политическа кариера. В далечна Смирна, в Мала Азия. Преди това в Самсун. Смирна и така нататък. Той държи едни огромни територии и в край на краищата загива като мюсюлманин и като поданик на Османската империя. Значи, покажем една книга. Нека да покажем тази книга на Николай Овчаров, исторически принос. Ние сме представили преди години в това предаване. В нея има доста нови материали или нови прочити на надписи, на находки. И аз се надявам да издадеш някакво разширено издание на тази книга, тъй като примерно аз тук имам един отпечатък на една статия, която примерно я няма тук, доколкото се спомням, за приписки от микрофилми. Точно така. Или от това от... Но както да е. Известен на архивите. Да не вкарваме на зрителите повече информация. Да покажем само книгата на Петър Николов Зиков. Една нова книга излезе 2012 година, където има много интересни разсъждения и уточнения, които прави този млад колега, иначе политолог по основна професия, но също така и способен историк за мене. Значи той там нарича тази глава "Тримата братя и златната ябълка", тъй като става дума за Искендер, за Фружин и за Йосиф II. Тоест имаме един човек, който... За мен не е проблематичен, не може да бъде друг освен... Сина на Василев Шишман не може да бъде друг освен Иван Шишман. Така че имаме трима братя, които един става изменник, другия става вселенски патриарх, а третия е... Аз това ще да кажа, защото ние все пак отиваме към Фружин, който е така нашата основна... Разбира се.
Да, интересна е книгата, с всичките гербове, между другото, които са свързани по някакъв начин, очевидно, с династията. Но, нека да се върнем към нещата. Все пак тук става дума за Стацимировци, ние говорим за шишмановци. Не, Стацимировци са по името на Стацимир, бащата на Иван Александър. Да. И на Кераца Петрица. Не съм е чел още тази книга, ще ми бъде любопитно да я прочета. Отивам обаче към втория син, а именно Фружин. Фружин на Сен, както вече по-късно го наричат, или Шишман. Много интересно, в унгарските документи вече го наричат, даже не с неговото име Фружин, а с Шишман, нали? Защото реално погледнато бащата... А веднъж е наречен и Владислав Фружин. Да, бащата носи името, или по-скоро династията, защото династията е Шишмановци, както знаем. Какво става с него? Той, както знаеш, сега, даже ми е неудобно да говоря пред теб, защото ти пишеш очевидно за тези неща, нали, много повече от мене. Говорим вече за първото половина на 15 век, неговото бягство или по-скоро оттегляне, не искам да го наричам бягство, защото това е една много динамична епоха. В нея съществува страшно много събития. Първо походът от 1396 година, още буквално месеци след смъртта на бащата на Сигизмунд, на германският император. След това опитите за въстание в България. В крайна краща до 1644 година, до прочутият поход на Владислав Варничик. И именно това е времето, само секунда, това е времето, именно говорим за първата половина на 15 век, на Фружин, наследникът, истинският наследник на българската корона. Нека да пуснем един отказ от една много хубава песен на групата Исихия. Тя се нарича точно Царя Фружина. Пускаме един малък отказ и аз искам да поздравя тези момчета, тези талантливи български музиканти, които имат много такива песни. Дай Боже тези дискове, които правят те, тяхната музика да звучи от нашия ефир, да могат да, а не да звучат разни субкултурни продукти. Ще чуете един малък отказ от наистина уникалната за мен песен за Цар Фружин.
Ние с тебе като любителя на прогресив рока, на Jet Total, на Флойд, какво ще кажеш за това нещо? Сисихи я познавам много отдавна. Да. Тя е била на нашия фестивал Перперикон, но това парче не го знаехме. И аз го открих скоро от 2001 година, между другото. И в интерес на истината много добре илюстрира това, за което говориме. Но всъщност нека да се върнем към историческата тема. Всъщност, нека да кажем още сега, че... Не беше случайно това, че разказахме историята на Шишмановия род, защото моето пътуване до голяма степен и благодарение на тебе се свърза с едно първоначално изследване, да го наречем. Всъщност, защо бях поканен? Значи, става дума за действително много интересни връзки с румънските българи, които аз вече няколко години поддържам. Става дума за един депутат, който ти добре познаваш от румънския парламент, господин Миркович, генерал Миркович, който е и секретар на румънския парламент. И член на Световния български парламент на нашата асоциация. Но аз говоря все пак, че той има действително много стабилни връзки в самата Румъния. И много стабилни, един много сърцат човек, който много работи. Всичките тези книги, които са пред мен, драги зрители, са и много други са издадени благодарение на месата. Той е от Банат, от българите католици. След малко ще стане дума и за това. Въпросът е следното, че чрез него и чрез неговия пък секретар, съответно Тудор Ангел, който е наш голям приятел, ще го видите накрая, невероятно в нашите снимки. Ние успехме да завържем връзка. Разбира се, Пламен има много повече от нас, защото той е работил много с българите. Но аз като археолог вече се намесвам в тази сфера и смятам да го продължим това по-нататък. Миналата година имахме много голямо пътуване в Тимишоара, в Брашов, в източна Трансилвания. Не знам къде е ударението. Докато сега, както се вижда на снимките, сме в западна Трансилвания или в Банат. Това е всъщност снимки буквално от преди 2-3 седмици, в които ние сме в различни градове, т.е. аз съм в различни градове на Банат. Това е Арат. Говорихме с теб по телефона точно преди Коледа. Няколко пъти даже говорихме. Това са най-различни снимки. Сега няма да ги коментирам всички тези снимки. Но ето, примерно, това трябва да коментираме. По-важното е, че след моите лекции в Тимишоара, когато аз изнесох много важни неща за българската археология и така нататък, и бяхме в Стар Бешенов, който е едно от най-големите български крепости, съвременни български крепости днес. Сега в момента вече виждаме нещо, за което става дума в нашия разговор. Това е вече един много интересен град между Арат и между Хонедоара, в центъра, бих казал, на Трансилвания, между Банат и Трансилвания. Една крепост, която е почти неизвестна, нарича се Шомуш. На унгарски език това означава Сокол. Крепостта Сокол. Околностите на град Липова. Тя е много интересна като археология, но нищо по-различно. Това някога е била една унгарска провинция, както всички ние знаем през това време. По-важното е обаче нещо друго, че в началото на 15 век този район, тази прекрасна крепост и много други крепости наоколо се оказват като последната българска столица. Реално погледнато, да. Защото там именно този Фружин, за който ние си говорихме преди малко, се установява в тези места. Именно през 1426 година ето го герба на тези територии са дадени от императора Сигизмунд, за който стана дума преди малко, заради неговата яростна съпротива, както е казано в грамотата, срещу османското нашествие, срещу турското нашествие. Че много пъти не е жалил живота си. Там е направена наистина една много висока оценка. Ето това е центъра на град Липова, който е много интересен. Той е сравнително малко, 11 000 жители, но това, което се вижда вляво, това е османския, турския Безистен, който от 16 век, малко по-късен. Тогава именно през 1552 година вече е превзет от турците за около 100 години. Но така или иначе, преди това, ние все пак говорим за 15 век, ето го Безистена точно на среща. През 15 век това е всъщност последната българска крепост. Реално погледнато, спокойно може да го наречем последната българска крепост. Столицата на една България в изгнание, реално погледнато. Ето една по-стара снимка, когато колите са били по-малко. Сега, тук обаче възникна интересният въпрос, който мен много ме мъчи и ти ще ми позволиш да го разкажа. Разбира се. Значи, ние виждаме части. Това е Францисканския манастир от 16 век, който е построен, също много интересен. Но, пак казвам, че ние говорим, ето е крепостта Шомуш, ние говорим за 15 век.
Тази крепост, както всички зрители виждат, е много красива, много интересна, уникална крепост. Сега в момента разработва с европейски проект, още до нея се изкачва човек по един баир, буквално дъха му излиза, но само след няколко месеца или година... Района на Липова с реката. Точно така. След няколко месеца тя ще бъде вече с път, който ще стига догоре и така нататък. Това е, може би ще лиши от нейната романтика. Ето е крепостта. Виждате, че е прекрасно идеална крепост от този период. Въпросът е следния. В Уикипедия и въобще във всичко това, което се говори, когато се говори за Липово, става дума за крепостта Шомош. И аз действително така се бях запътил като тази крепост, която, както пише в документа на император Сигизмунд, че това е крепостта, която е подарена на нашия Фружин, на Фружин Асен. И наистина, даже връщайки се от Унгария преди няколко дена, 10-15 дена, аз вярвах, че това е тази крепост. Сега ще разкажа на зрителите как върви едно археологическо изследване, археологико-историческо изследване. Разузнаване даже може да се каже. Разузнаване може да се каже, да. Защото прекрасно беше това да бъде крепостта на самият Фружин. Когато обаче се зарових в документите, започнаха да излизат някои несъответствия. Оказва се, че тази крепост Шомош е създадена от едно благородно семейство, наобщо казвам, дали унгарско не е толкова ясно, през 13 век. Щом е пал, може да е куманско, там има много кумани. Да, но в началото на 15 век, за което ние говориме, всъщност то не е в ръцете на Фружин, както ние верваме, а в ръцете на семейство Орзак. Ето тук е написано точно семейство Орзак, което е точно по същото време. Добре. Тогава за какво става дума, си казах аз, когато имаме Липово, т.е. големият град, който е бил наоколо, съвсем наблизо, само на 2 километра. Кой е бил? Точно така, да, сравняват го с Арат, нали, който даже каза, че е бил по-голям. Както Преслав и Шумен. Точно така. Добре, кой бил тогава градът, който император Сигизмунд дава на Фружин? Добре, че го има вече електронното пространство и човек може да работи с неща, които са не само професионалисти. Защото пак казах, професионалистите бяха объркали двете крепости. И в един момент аз попаднах на една много интересна, ето е тук пред мен бележка, от туристи, румънски туристи, които са посетили това място. Бележката е много интересна, няма да я прочета цялата, но в нея се казва: вие всички мислите, че крепостта Шомош, Сокола, това е крепостта на Липова, но това не е така. И ние така мислихме преди да отидем. Оказа се обаче, когато говорихме, казват те с местни хора, че има втора крепост, което се намира пак там, пак на километър 2, само че от другата страна на днешния град Липово. И това е истинската крепост Липово. И дават снимки от нея, които аз или Липа, както е било, Липа направо. Да, между другото, правилното име е Липа. Да, в старите документи. Липово вече идва с окончанието. Ето виждате в момента останките от тая крепост в една друга гора, която е съвсем различна от крепостта Шомош, за която приказвахме. Макар че разстоянието между тях е 3-4 км. Самата форма Липова всъщност говори пак за присъствие на някакво многочислено българско население, а не унгарско. Със сигурност. Но просто искам да кажа, че крепостта, която виждате пред себе си, това е всъщност реалната крепост, в която се стои в гората и никой не подозира. В България, пък и в Румъния за нея. Казах, това го намерих от румънски туристи, които са били там. Сега, те разказват една много интересна легенда, че двата замъка, този, който виждате в момента, истинският Липово, който е бил цитаделата, реално погледнато на град Липово, и между Шомош, за който видяхте преди малко, е имало тунел, минаваш през една голяма река, която върви там, това е река Муреш. Муреш, да. Да, през нея. Или Марош на унгарски. Или Марош на унгарски, но Муреш, нали, румънците я наричат в момента. И тази река, този тунел бил прокопан от турски пленници в този динамичен 15 век. И вече когато те прокопали, ги избили племениците. Затова в момента никой не знае точно къде е изходът от едната и от другата страна. Както стане това на немските военнопленци да копаят московското метро. Така ли е, че крепостите обаче са абсолютно свързани една с друга, са били свързани една с друга, то касае се реално погледнато, нали, за едно и също нещо. И сега, значи, ние хванахме загадката, дали, как се разгадават, нали, нещата. Имаме две крепости. Едната крепост е по-известната, тази на Шомош. Защото е замък, който е на високото. И тя е много добре запазена. Не, тя другата също е на високо, само че е в една гора и която не е толкова добре запазена. Но това е всъщност реалният замък, който е притежавал нашият цар Фружин като последно място. Сега, тук вече достигаме до съвремието и до това какво днеска се случва. Вече говорим за Банат, за това, че там има действително едно невероятно
българско малцинство, макар и католици като вяра, но католици се оказват в някакво отношение повече да съхраняват българщината. Аз такива големи българи рядко съм виждал, както... Не, това е една много изстрадала, но и същевременно много твърда общност на българите публикани. В град Липове, пак казах, това е едно 11 000 днеска градче. Нали, за Румъния не е... Той за България не е кой знае колко голям град, но за Румъния е съвсем малко, прилично направен град. Но за сметка на това, 7 български семейства, които живеят там, са направили чрез някакви проекти, аз не ги знам точно какви сте, някакви национални проекти за малцинствата, са направили невероятни неща. Там имаме един огромен български комплекс, те ги наричат седалища, тези места, с около 50 места за спане, с около зала за 200-250 човека могат в нея да заседават и така нататък. Така че ето тук сега пред телевизия СКАТ и пред тебе по-специално ти го казвам. Това е нашето бъдеще. Ние смятаме да направим, естествено заедно с теб, конференция, но преди даже конференцията, може би трябва да започнем и истинските историко-археологически проучвания на този район. Само нещичко да вметна. Господин Николай Миркович, генерал Миркович, той на времето е бил командир на времето. До преди 10 години, преди да излезе в резерва, е бил командир на дивизията в Тимишоара и това показва за така способностите на нашите българи в съседна Румъния. Той беше много, до някъде може би не знаеше, то това малко се знае, че има... Кой го знае, освен двамата И затова аз с него се срещах, когато заедно с професор Григор Велев бяхме на празненствата на 275 години от създанието на Стар Бешенов през лятото, за които вече ви разказвах. И решихме там да се постави един паметник или паметна плоча с общо взето последния текст. През 1426-1454 Липова е резиденция на Фружин Асен, последния средовековен български цар, прочут борец срещу османската експанзия на Балканите в Централна Европа. Пред стените на Липова през 1550 година в сражение с турците загива неговия правнук Ферен Чешман, вечна им памет, от благодарния български народ. Това е много добре. Много хубаво е да се обозначи това място като българско място. Значи, това да бъде в центъра на Липова. Но всъщност от тази ваша идея се излизат много по-важни неща. Се потвърждават нещата археологически. Хубаво е паметник, винаги е хубаво да има паметник. Обаче, едни съвместни наши археологически проучвания, исторически проучвания на това място, едни сондажи, едни неща биха дали нещо невероятно за това време. Реално погледнато, да си говорим откровенно, това е последната столица на България. Нереално погледнато е така. Не е на територията на България, но това е последната столица на България. Сега, ти знаеш, че ето сега пред нас има едни документи, които не са много ясни откъде излизат, но че това е Фружин, нали, управлява Кустодия България, която е с център и столица Липова между 1422 и 1454 година. Това са неща, които не са напълно проверени. Значи самото понятие е банство, т.е. някаква полусамостоятелна единица може да бъде. Точно така. Значи става дума, все пак ние говорим за разцвета на феодализма, в който феодалите имат относителна независимост със своите територии. Особено в Унгария, там има доста специфичен модел. Той е бил директно, значи имотът се подарява, или по-скоро то не е имот. Ако всичко е верно, то е едно владение, което обхваща почти целия Банат. Говорим за територии от няколко стотин километра дължина. Имаме споменати и други владения на Фружин. Също. Да оставим другите владения. Аз говоря специално в този... Нали... Значи той е принесъл клетва към Сигизмунд, към императора на Германската империя. Към който е полагал клетва и неговия баща Иван Шишман. Нека да видим неговата съдба каква е. След като вдига въстанието в България, той цял живот се занимава с това нещо, да се бори срещу турците. Да. Неуспешен опит, нали, заедно с Константин, с неговия братовчет и така нататък. Според мен е успешен, нали, до 1421. До някъде е бил успешен, но в крайна краща не е успешен на общия фонд, че не успява да освободи България. Но той участва непрекъснато във всичко, което е срещу Османската империя. Включително има, макар и несигурни данни, че участва в битката при Варна. Само да покажем Пипо Спано или Филип Маджарен от нашия фолклор. Един легендарен герой, както виждате, не само в Унгария, но и на Балканите и в България. Това е Филипо де Сколари, един италиански фактически кондиционер, един човек, който отива на служба в Унгария и който се прочува, а всъщност Фружин е неговата дясна ръка в много от събитията. Нали, Пипо Спано е командира на цялата тази съпротива срещу османците. Това е една страхотно героична епоха, за която се знае все още твърде малко.
И следващото вече, което ти казваш, е участието му в Албания. Значи Фружин не е случайен човек. Той е пратен през 1435 от Сигизмунд при албанските водачи, тогава още те са християни, в огромната си част. Съпротивата, която те оказват, това е една секретна мисия. Там участва Дубровник, има запазени много документи, те на времето са публикувани. Става дума, Фружин просто не е случайен човек. Значи нашата историография го е подценила страшно много, според мен. Те го подценява по проста причина, че данните за него са сравнително малко. Те са малко и са противоречиви. А именно нашите евентуални проучвания в този район, в който е работил, биха могли да ги увеличат. Като археолог мога да го кажа, че там, където свършва историята, започва археологията. Много добре знаем, защото в крайна краща без археологическите данни. Ами представи си да речем, че при едни евентуални разкопки там излезе надпис или излезат някакви преки данни, нещо, монети и така нататък. Говорихме с нашият добър общ приятел Константин Дочев, най-добрият нумизмат за монетите от 13-14 век. Той казва, няма монети на Фружин, но не е изключено да бъдат намерени. Има една монета обаче, която се приписва на Константин. Има едни спорни монети на това нещо. Но представете си да речем, че такива излязат. Защото те няма да бъдат в големи емисии и ще бъдат не в нашата територия, ще бъдат на територията на Трансилвания. Унгария, на Сърбия, евентуално. Така че спокойно могат да излязат такива монети. Представете си за какво става това. На времето, ти знаеш много добре големият румънски историк Йорга, който беше написал прекрасната книга Бизанса пред Бизанс. В случая аз бих кръстил нашата книга Ле Bulgarie, апре Ле Bulgarie. Тоест България след България. Защото това е всъщност историята на България, след като България престава да съществува. Какво по-интересно от това? Така че аз смятам, че това, за което ние с тебе сме си посветили до голяма степен изследванията и кариерата, именно изследването на тези последни години в Българското царство и това, което става веднага след това, е нещо много важно. Но нека да се върнем все пак нашите зрители да разберат какво се случва. Хубаво, разбрахме, че през 1626 година той получава тези имени. Какво става обаче след това? Понеже все пак нашите зрители естествено не са професионалисти, те не знаят всичките тези събития. Това пак казваме, че това са 50 години на непрекъсната, особено силна инвазия и опити, да речем, на християнските държави да реагират на османското нашествие. Всичко това завършва през 1444 година при Варна, при прочутата битка на Владислав Ягело, Варненчик и полско-унгарския крал и именно воеводата Януш Хуниади или Хонедуара, както сега го наричат, който е много важен, защото той е всъщност големият сюзерен на Трансилвания. Той е всъщност главният феодал. Но с Фружин те очевидно не са в добри отношения, тъй като Хуниади претендира да бъде крал на България. Нямаме преки данни, нека зрителите все пак да си представят, защото съм убеден, че географията не ми е ясна на този район, но там са Тимишоара, там е Липова и наоколо още 150 км е Хонедуара, столицата, източно говориме, столицата на Ян Хуниади. Според повечето, те не са преки данни, но макар и косвени, най-вероятно именно Ян Хуниади е големият противник на нашия Фружин. Ами той го обвинява всъщност... Някой трябва да обере пешкира, да се казва, след загубата при Варна и до голяма степен това нещо, според повечето мнение, се прехвърля върху нашия. Значи ние сме говорили друг път за битката при Варна, там обикновено герой е Хуниади, който е оцелял, успял да се изтегли, докато младия и наивен крал загинал. Обаче истината е, че тогава има много критики срещу Хуниади, че е действал. Той е все пак по-възрастния, по-опитния. Фактически главната вина си е на Хуниади, най-вероятно. Не става просто защо става. Той е прехвърлян на Фружин. Казва, българските князе ме излъгаха. Аз съм изследвал полесражението при Варна. И то много детайлно и съм много наясно. Ян Хуниади е бил, все пак той е от Балканите, той е имал много хора, които са били с него. Най-вероятно, между другото, и самият Фружин е бил с него. Като негов васал. Продал едно имение. Продал имението Максон, за да участва очевидно в битката. И тогава той има, това е описано документално, има, как се казва, хора, които го съпровождат, които му показват пътя и го извеждат от битката при Варна. Битката при Варна става на едно много, колкото и да е непонятно на нашите зрители, на едно много интересно и много неприятно място. От една страна равнина. От друга страна обаче, полските рицари след битката започват да се измъкват по най-прекия път, който отива покрай морето и отиват до една дупка
в която няма излизане от нея. Откъдето няма И спасение. между другото, в последно време в суходолият Излизат в много този район, въоръжения, около да. днешна Албена, най-общо Скоро казано, Станимир Димитров и... огромно количество мечове, оръжие. Значи Станимир Димитров, знаеш го, от Търново, той буквално са ги публикува... избивали като кучета полските рицари, забутани по тези чукари там, нали, от които няма излизане. Значи ти си участвал в тези опити да се реконструира битката. Там се казва, че просто самите поляци до голяма степен от дезориентация. Ако имаха съвременните средства за комуникация, това нямаше да стане. Нали? Докато трансилванските войски по най-бързите пътища, нали, откъдето трябва да се минат, се заминават, нали, на север и нямат почти никакви загуби. След битката говоря вече за това, което е било по време на битката и така. Но вече стигаме до ситуация след битката. Те се прибират. Да си го представяме в Албаната, в Трансилвания и започват да си прехвърлят вината. Кой е виновният? И тогава точно се случва това, поне това е нашата реконструкция днеска, че Хуняди, който все пак е, айде да речем, неговото ниво е примерно на Херцог, нали, в наобщо казвано. Нали, той е реално погледнато е, нали, значи, замъка на Хуняди, след малко, ако пуснете кадрите от това, ще видим замъка на Хуняди, където той има един горд надпис, нали, в него Хуниадор, нали, в който казва, че той е наместник на унгарската корона, основен и така нататък и така нататък. Значи румънците и унгарците малко трудно се го разделят, тъй като унгарците го бъдат за свой владетел, регент на короната, нали, голяма фигура. Докато румънците твърдят, че той е с влашко потекло, а би могъл да бъде от влахо българско потекло, защото знаел е български се знае. Замък на Хуняди. Разбира се, той е развит по-късно от Матея Корвин и така нататък и от други владетели, но огромната част е точно от това време. И там точно в този замък той казва: аз, наместникът на унгарската корона и така. Той е трябвало по някакъв начин да излезе от тази ситуация. Трябвало по някакъв начин да се измъкне от това нещо. Кой ще намери? Ще намери, разбира се, някой от своите васали. От своите васали. Може би и други са пострадали. Не е само Фружин, предполагам. И други са пострадали. Така или иначе, обаче, ние знаем, че в 1446 година, т.е. само 2 години след битката при Варна, Хуняди става пълен собственик на цитаделата на Липова и на замъка, за който говорихме преди малко. Което означава, това означава, че той вече е лишил от права. Са конфискувани от него. Сега как е станало това? Поне на този етап ние историците не може да отговориме. Може би ще излезат документи, може би, но на това нещо знаем, че Фружин вече не е владетел на тези места. И тук се появява един загадъчен княз Фрузин или Фружин в един османо-турски документ, където се вижда, че тази автономия пък може би се е прехвърлила на територията на днешна Сърбия, тогава разбира се в български земи. Това е много интересен момент, нали, как той отива в изключително интересен български град, също много добре запазен също там е Свърлишките листи, изобщо. Сега, ако отвори човек нещо за Свърлик, няма да прочете дума за България. Всъщност това е град, който винаги е бил в българската държава през средновековието. Това пък е едно друго мое изследване, което съм правил по времето на Милошевич още, защото днеска това е... Значи това е един район между Пирот и Ниш, или по-скоро по-близко до Пирот, но там са едни от най-големите български църкви. Именно, да. Там са Станичене, Каменица, Долна Каменица. Долна, горна Каменица. Те са 2 църкви, там е Темска, манастира Темска. Това е, може би, един от най-големите български райони. Понеже като казваме Станичене, все пак да кажем какво е Станичене. Станичене е една много малка църква, в която има 15 образа на български боляри от 14 век. Това е било всъщност гробнична църква. Долна Каменица пък съответно има 17 образа на български боляри. И там над тях се извисява именно и град Свърлик, който до момента реално погледнато не е копан, макар че кулите му са запазени до 17-18 метра на места. Така че най-вероятно това е било последното убежище, бих казал. То близо е Соколец, Сокобаня, нали? На нашият... Няколко такива големи крепости има запазени там, които реално погледнато Ждрело също, където пък са Дърмани, Коделин. Така е. Така че това е, нали, съдбата, много интересна съдба на нашия... Сега Петър Ников, професор Петър Ников, един от големите български медиевисти, на времето в една от първите големи статии за Константин Фружин, особено за Фружин, той казва, че е починал Фружин в 1460 в Брашов. Или Кронштадт, както се е казвал този град. Нека да кажем няколко думи за това. Сега, дали това е вярно, за съжаление Ников не цитира нищо, макар че Петър Зиков смята, че е възможно пък след
едни определени събития в Унгария, в Русен да е получил нещо като амнистия и да се е върнал, нали, на територията на кралството. Сега отиваме към другия край на Трансилвания. Да. Сега бяхме в западната част, отиваме към източната. Но където също има български квартал. Не само има български С квартал. Константин Чакъров на времето правихме един филм и снимахме Шкейската порта. Аз също Тодор Балкански писа едни книги, професор Балкански. Т.е. по-миналата година вече, нали, сме 3 януаря, още не мога да свикна, нали, с това, че сме 2014. През 2012 година, през септември, направихме едно много интересно така пътуване в Брашов и неговите околности. Сега, човек като говори за Брашов, нали, се досеща преди всичко за замъка на Дракула, нали, който е на 20 км, нали, от него. Хубаво, нищо лошо няма, макар че ние всички да знаем, че този замък е една измишлятина, нали, защото той е бил средновековен замък наистина, но от румънската кралица Мария, тая, която прави двореца в Болчик, както и Болчик. Бран. Тя е създаден по нейното виждане. Това е замъка Бран, за него говоря, нали, в момента. Но всъщност в Брашов и в неговите околности има много, много интересни паметници, които са свързани до голяма степен и с българщината. Сега, разбира се, самия Брашов... Там е Бран Рукър, който води към Брашов. Това е центъра на Брашов. Между другото, великолепен град. Разбира се, центъра на Брашов в момента има чисто немски вид, нали, няма какво да се лъжим, защото просто това е било действително една, може да се каже, германска провинция, там са саксите. До 1918. Точно така. В началото на 13 век там се заселват едно саксонско население. Между другото, заселва ги самият унгарски крал. Нали? Това пак също е унгарска територия. Земята Бърса, между другото. Точно така. Преди това е била българска територия, но това е в по-ранния период. Ние говорим вече за 13 век. Унгарският крал ги заселва. Защо? За да могат саксите, а между другото тогава се намесва и Тавтонският орден, който е много интересно. Да, който пък е също куманите и също българите. Да, докаран там, за да могат именно да спрат татарите и въобще... Не, първо също куманите и после татарите. Тоест да спира, нали, нашествието от изток. Айде да видим следващия, нали, те са много така... Там е черната църква, за която има... Сега ще имаме до нея, това искам да я видим. Това е портата на Брашов, единствената запазена порта на Брашов, другите не са запазени, в които, поне такава е приказката, която ние казаха там, вътре са само германско население, германо-унгарско население, докато румънците, властите, е трябвало да спират пред портата и да продават каквото има пред портата. Обаче има в края на 14 век има вече български квартал. За българското ще говорим сега. Аз говоря за това, че на властите, говоря на влашкото население, това е било наредено. Така, следващото да го видим. Ето е и черната църква. Това е църквата, която е строена от български майстори, както така е, да. Сега, ти знаеш много добре, тя е много интересна. Не сме довършили проучванията. Тя е интересна и като архитектура. Във всеки случай всички казват, че тя е строена от български майстори. Okay. Но има една хроника. Помниш ли тайната хроника, нали, немската хроника на Черната църква в Брашов, която казва, че всъщност българите, които са заселили там, се изселват. Това е всъщност търновците, които са... 1392, може би трета. Нали, по-скоро, нали, именно след превземането на Търново. Или да речеме по събитията на похода на Али Паша, нали, в Североизточна България. Така че, да, сега виждаме една зимна снимка на църквата. Така че най-вероятно става дума именно за българско население. Значи не говорим за българско население, там е имало много отрано. Ние знаем, че още от 10-11 век това е българско население. Всеки ети, които пък са най-вероятно едно прабългарско племе, дошло от Волжка България. Но ние говорим в случая за българите, които се изселват именно в 14 век. Пак при тези събития, за които приказвахме и за Фружин, които преди малко. Имат някаква връзка с Фружин 100 на 100. Точно така. Има си хас. Това са огромни маси хора, които се изселват, защото търсят първо, нали, спасение от нашествието. Ето е Шкейската порта, българската порта в Брашов. И до днес тя се нарича Шкейската порта. А Шкей е едно от името на българите в румънските извори. Знам го това нещо. Да. Така че това е. Брашов е едно от другите места, които си заслужават нашето изучаване. И ние, както виждаш, го правиме това нещо. Макар че в интерес на истината, като се замисля, самите румънци... Румъния се оказва нещо необятно като място за изследване. Ако може да ни пуснат следващият кадър, който от моите снимки, защото е нещо, за което самите румънци не знаеха. Извинявай само за момент. Това нещо. Това нещо. Аз искам да те питам тебе, ти досещаш за какво става дума тук? Честно казано, не мога да... Погледни за какво става дума. Това пък са именно тези сакси, които се заселват в 13 век. Това са така наречените укрепени църкви. Ако може малко да го задържим, за да ви го обясня за какво става дума.
Цяла Трансилвания е пълна с тези неща, които са създадени през 13 век. Да, аз съм ги виждал, но това. никога не съм бил наясно. Това, между другото, е паметник на ЮНЕСКО. Да. Това е паметник на ЮНЕСКо. Обаче хората не го познават дори в Румъния. Тартуал се нарича това нещо. На немското му име е Тартуал. Румънското днес е съвсем различно. Тоест, това са църкви, които са оградени със собствени крепостни съоръжения, като замъци, но не са замъци в класическия вид. Да, Тоест, това не е замък. Вътре е църквата. Виждате как се извисява там в центъра, докато наоколо са килиите. Но хората си живеят настрани, имат си свободно селище, това е в което един си голям живеят. пиркобежище. Не, много интересно. Да, Иван и вътре Александров. има 294 килии, стаички. Стаички, да. На всяко от тях до днес даже е запазвано до някъде името на немски език, нали, на семейството. Ако дойдат варварите, нали, там, нашествениците, те се прибират вътре и всеки си знае своята стаичка. То в тая равнина, наистина в такива убежища. Това са така наречените укрепени църкви. Самите румънци не знаят за Сега, това между нещо. другото, да вметна пак, че професор Тодор Балкански в неговите пък изследвания говори за една група алвински българи, които всъщност са понемчени българи. Значи там и са ставали такива етнически взаимодействия. Както и в музея Брукентал в Сибил има български... Или един казан, в който врат всичките народности. Особено когато са католици или пък когато приемат протестантството. Ако се върнем към, да речем, тук вече в източна Трансилвания нещата са по-изчистени, в смисъл вече румънското население преобладава, нали, там. Но в западна Трансилвания, в Банат, че там и до днес е така. Значи, там не знаеш кой е сърбин, кой е унгарец, кой е българин, кой е румънец. В интерес на истината, там буквално всичките нации са една до друга. Различни религии са една до друга. Католици с православни, павликяни вече говорим и така. Книжката на господин Парока, т.е. на свещеника на Стар Бешенов, Ян Василчин. Спомните го от нашия филм с Константин Чакъров на времето. Той там даде едно много хубаво интервю. Слава Богу, жив и здрав е. Нали, видяхме с това лято. Имахме с него една хубава такава негова книга. Да. Може ли да погледна? Не, прави ми впечатление езика. Той е с... на основата на източните български говори с някои западни форми, с известни хърватски влияния. Това е много интересно, нашите зрители да могат да чуят, нали, примерно нашата история. Те, разбира се, пишат на латиница. Но сега, разбира се, в Бърдански Геран, в Асеново, на някои други места, книгата, която я държите у ръцете си, е съставена и всъщност от повече книжчета. И хоратата за и т.н. Това исках да прочетеш няколко думи от това. Ние сме пускали, между другото, едно интервю с Миркович. Колко интересно звучи този език. Този език е всъщност средновековният български език, на който се е говорило в тая част на България. И тук ти ми напомниш за моите сблъсъци в последно време с... Няма да казвам името, защото вече ми казвам, че не трябва да казвам, но с лидери на помаците, нали? И на помашки общности, които естествено не са никакви помашки общности. Но едно от нещата, които да речем и което си е сепаратизъм, аз също... и за което съм даден на прокурор, това е, че ги наричаме сепаратисти, нали? Аз го бях оставил това за най-накрая да те питам. Не, понеже сега става дума за езика. Едно от аргументите на... Пак няма да казвам на човека, нали, за който това, защото просто не искам да предизвикам, нали, отново. Пък явно най-опасните хора в България са историците. Че хората българомохменаните в Родопите, примерно, говорили на някакъв език, който българите не разбирали. И точно това са думите на въпросния човек. Те го говорят всички, не само българите. И сега, когато пътувах из Банат, когато мен ме водят българи от Румъния, но от православните българи, от Александрия. И Тодор Ангел, нали, ми казва, тук нищо не им разбираме на тези от Банат, нали. Защото те говорят просто друг език. Защото родопският български език запазва. Той е средновековен български език, запазвал се в този район. Този на банатските българи, да речем, е запазил се в онен район. Аз ги усещам носовските. Усещам ги носовските, усещам ги звуците, нали, нещата, които са изчезнали от българския език. Нали. Съответно пък на тези приятели моите от Александрия, нали, ти го знаеш, на 40 км от Свищов, нали, в Румъния, те пък са си търновските говори, нали, такива, които са запазени, да речем, още от... Ето на Мики Марков книгата Бишнова преко времето. Стар Бешенов през времето. Бишнова преко времето. Може би се спомняте, да, зрители, пускали сме интервю с самия господин Николай Миркович, който говореше на този хубав и мелодичен стар български език.
Така че тук в случая, ако той е човек, дето няма да го казваме, за да не се окажем, че най-опасни за националната сигурност сме ние историците, а не престъпниците и сепаратистите. Нещо друго, защото не искам да говоря за него. Излиза, че има нация католици, нация протестанти и нация будисти. Ако някой в България е приел будизма, той може би трябва да бъде обявен за индиец или за китаец. Понеже тръгнахме от Фружин и от края на средновековната българска държава, искам да се върна пак към тези времена. Ние не си даваме много представа днеска, т.е. ние с тебе си даваме, но българите не си дават представа колко голяма е била България. Че България е била една империя. Не случайно от моите книги се казва Средновековната българска империя. Една държава, която охващала територия в определено време между Будапеща и между Днепър и между Цариград, най-общо казано, и между Карпатите. Тоест цялата тази територия, за която говорим. Има си хас в тая територия да не се създадат отделни наречия, отделни неща. И ние сега се сблъскваме точно с това. В Италия в момента има 4 официални Ние виждаме точно това нещо. Ние виждаме всичките тези старинни български говори, които са разпростирали на това огромно разстояние от днешна Украйна до Унгария, наобщо казано, и от Гърция до Румъния. И с тези движения вътре в самите общности, тъй като началото на банатската общност е поставена след Чипърското въстание, но след това пък идва тази голяма група, водия именно епископ Не е лошо да им Никола Станиславич. Ние ще направим специално предаване някой път за този бележит българин. Това е човек, който за банатските българи е национален герой. Той е български национален герой. Именно този епископ Никола Станиславич или Никола Станислав, между другото първи братовчет на Филип Станиславов, ги води там и ето те се носят със себе си Чипровската Богородица, Чипровската икона като покровителка на общността. После обаче идва това население именно от павликянските села около Свищов и Белене и фактически надделява диалекта на този, който е свищовския. Но това, което аз видях, тук все пак нека да поясним за какво става дума. Значи, понеже ние отидохме към Фружин в началото, а преди да стигнем до тези замъците на Фружин, аз бях в Тимишоара. Тимишоара, знаете, един голям град в Банат, столицата на Банат. Ами той е погребан в катедралата на около 100 километра, буквално на границите, където се съединяват 3 държави, днешни държави. Това е Сърбия, Унгария и Румъния. Се намира едно село, което е може би най-голямото българско село в Румъния. Да. Говорим за този Стари Бешенов, няколко пъти го споменаваме. Иначе до 10 век, ето територията. Или до 10 век. И там пък е Стъпския Банат, където също има българи. Това сте го гледали в Облаче Лебяло и в други наши предавания. Но аз бях наистина потресен за това, че примерно да речеме църквата, какво представлява. Разбира се, те там са католици, някъде трябва да имаме снимка, нали, за вътрешността, снимах по време на коледните меси. Но аз бях потресен как е възможно да се направи от едно обикновено село 4000, селото е около 5000 човека, голямо село, разбира се, от тях около 4000 човека са българи, другите са от различни но нека да кажем, че депутата Миркович се е погрижила за православните, които са там, специално те не са българи, са румънци. Да, така е. Но така или иначе католиците българи, нали, в втория район, се оказаха, аз не го очаквах това нещо, се оказаха по-българи от православните българи. Нали. Сега казвам го най-сериозно. Те са в различни обстоятелства поставени. Но в интерес на истината рядко съм виждал, особено в днешните времена, в които ние непрекъснато гледаме, че ние сме нещастници, ние сме такива, ние сме такива. Тоест непрекъснато това се насажда. Толкова много говорене за това колко българите са велики, колко са това. Да, много голяма. Значи това, между другото, нашата католическа интелигенция още тогава и Парчевич и Богдан казват Великото царство България. Те не казват просто царство България. Великото царство, Великата империя България. Така че, между другото, ти си забелязал тези хора колко много работят, така когато се работи, фактически там жизненият стандарт в Стар Бешенов е по-висок, отколкото в... Това е ясно, защото въобще в тези райони на Банат и на Трансилвания. Но и много работят. Просто много се работи, не се чака на готово. Там поначало стандартът е много по-висок, отколкото в останалата Румъния. Ти просто много добре знаеш, когато минеш от Влакия. Той в Сръбски Банат е също по-висок. Преминаваш примерно от Централна Европа в Източна. Да, още казвам. В Западна. Случая. Но както и да е сега, в крайна кращата едните са били в едни обстоятелства, другите са били в други обстоятелства, сега са в една и съща държава, а пък всички ние сме в Европейския съюз. Тоест, ние трябва да използваме всички тези възможности, за да можем да проучиме нашето минало. И аз все повече, Пламене, си го мисля това нещо, че ние сме длъжници пред нашите деди, ако не направиме
тези проучвания, тази експедиция. От общностите в чужбина сме най-големи длъжници именно към българите в Румъния. Това е категорично мога да го кажа. Но не бих казал, че това трябва да се прави само от държава. Държавата е държава. Тя държавата какво сега? Ще им даде някой друг лев, примерно, знаем българска държава колко възможности има и така нататък. Много по-важно, значи, българската държава е ние да направим, да имаме реално присъствие там, като историци в едно друго нещо, което си мисля даже и специално да се спрем на него по-нататък. Солаковия хан в Букурещ. Нали? Мястото, където е била печатна Каравелов, БРЦК, Левски. Кой ли не е ходил там? Тази сграда, русинският бизнесмен господин Иван Иванов измисли много строителен предприемач, един много голям българин, патриот. Нали? Той измисли една много интересна схема. Трябва просто България да я купи тази сграда. Нали? Това е от наследници. Загубихме църквата си в Букурещ, както знаеш. Загубихме нашата българска църква в Букурещ. Тоест, ние на едно място спечелваме някакви позиции, губим ги на друго място. Но, пак казвам, сега това са държавни проблеми, които държавата трябва да ги реши, за което ние естествено не трябва да пледираме. Но това няма да се случи, ако ние нямаме реално присъствие. Естествено, да. Примерно, да речем, мен сега ми бяха разказани милион истории за българското присъствие в тези западните територии на Румъния. Предполагам, че ти ги знаеш не по-зле от мен. Те са много интересни. Примерно, веднага след 9 септември се оказва, че ние имаме, може би, най-силното ни присъствие тогава. Че тогава български учители, говоря за времето на сталинизма. Да, получават тогава учебници, всичко да правят. Това. Обаче как се държави нашите? Даже това е описано в една от тези книги. Мисля, че на Мики Марков, в който един атеист, комунист там, някой от тези времена, нарочно в катедралата на католици, да си представяме, все пак това не са и православните, са още много по-религиозни, да се казва от нас. Той нарочно по време на коледните празници е ядял салам вътре, за да покаже, че нищо няма да му се случи. И хората това нещо са го видяли, хората са го описали това нещо. Тоест, между другото, ти си видял в над Сент Миклош или Сънт Николао Маре, има една нова плоча на хората, които са разколачвани и пратени в румънския Сибир. Това е платото Бараган срещу сириста. От 12-13 имена, 10 са български. Едно е румънско и две са, може би, сръбски, а може пак наич. Нали? Тоест, българите са били и продължават да бъдат един от най-активните икономически елементи. Това е истината. Понеже ти каза за това нещо, не е лошо на зрителите да им кажем за къде... Понеже пак казвам, убеден съм, че повечето хора трудно си представят географската ситуация, нали, за която приказваме. А ние 12 км от Стар Бешенов се намира именно над Сен Миклош или Сънт Николао Маре или Свети Николай Велики, дали както е на румънски език. Това е мястото, където е намерено едно от най-големите български съкровища. Съкровища от над Сен Миклош, което днес се съхранява в Музея на изобретителните изкуства в Виена. Казвам с две думи, това ни показва и границите на българската държава, защото в край на краищата цялата територия през 9 век, от когато е това съкровище, е била част от България. Така че, виждате колко много неща, буквално от всякъде блика българска история, която ние българите, българските историци преди всичко и после вече българите, трябва да разискваме, да изучаваме, да работиме там и така нататък. Значи, това действително може да стане, тук е прав изключително много колегата Овчаров, че трябва да стане с едни пътувания, с експедиции, с най-разчупени форми, с конференции. Там местните хора са съжаднели България да направи нещо за тях. Плачат. Ние като ходихме през лятото с академик Велев, там и с още няколко души, то беше просто такава благодарност. А ние какво толкова сме направили реално погледнато? На всичко отгоре, пак казвам с те ги наричат седалища. Това е много интересно. Те купиха такива къщи, седалища в... означава такива нещо като бази, нали, които те си ги правят. Това го започна професор Карл Матей Иванчов, да е жив и здрав, един от предишните депутати. Знаете, ние сме говорили за неговата книга за българския фолклор. Той фактически така очерта територията. Тъй като има миграция, хората заминават в градовете, обаче като има българско седалище, се помни, че това е българско селище. Искам да кажа на зрителите какво означава седалище. Седалището представлява нещо като малък хотел. Базата. Като място, където човек може къде да се храни, къде да спи и така нататък. Аз бях в 3 такива места в Банат. И искам да ви кажа, че в България няма такива места. Няма такова място, което археолозите знаят.
винаги за нас е проблем базите, къде да бъдат и така нататък. Тоест, нашите експедиции равно погледнато са осигурени. Те са осигурени, Ние имаме къде да отседнат нашите хора, има къде да спят. Сега държава трябва да осигури някакви минимални средства, да речем за елементарни транспортни разходи, за командировъчни извална. Всичко останало, това нещо е от тях. А те са толкова радушни хора и толкова отворени към българския. Те плачат, те казват, елате, моля ви се, помогнете ни, дайте ни възможност. Аз за това трябва да благодаря специално на така големия български футболист Христо Стоичков, който там наистина се държа изключително. Нека да кажем, че точно в този стари беше именно прочутият стадион в случая. Но сега Стоичков си е Стоичков, той е едно име, което е минало и е заминало там. Даде пример как да се действа. Ние сме хората, историците сме хората, които сме задължени да го направим това нещо. А от тук нататък българите, когато научат за това, за какво става дума, аз смятам, че ще има един голям поток. Между другото, аз не знам дали си минава през Дунав мост 2. Минал съм, да. Аз сега минах за първ път. И аз минах това лято за първи път. Да, искам да кажа, че комуникацията ни е вече много, много удобна с тази част. Много по-лесно. За разлика от преди, когато трябваше да се минава през много повече километри. С ферибота и с... Горе-долу, хем през зимата минавахме сега разстоянието беше много, много елементарно, минава сравнително удобно, без никакви проблеми и като сложим и красотата на Карпатите, става все по-удобно в интерес на истината. Това е една дестинация, която е удобна и за туризъм, и за... Така е. Понеже сме в самия край на предаването, мисля, че ние ви лишихме от обаждания тази вечер, драги зрители, но това беше за да чуете всичко това, което буквално е съвсем ново и непознато на практика, освен дори за тесните специалисти, реално погледнато. В България не е познато. Нещо в заключение да ни кажеш. Открих нещо ново. Ти знаеш, че аз съм... Последната ми книга се казва "Търсачът на минало открива света". Ти знаеш, че аз много пътувам и... Нека да покажем в Антарктида, че има един нос в Ружин. Нали? Ето, виждаме как нашите хора, антарктиците или да речем музикантите от Изикия, имат някакъв много верен инстинкт кой е в Ружин. Без ние историците сме го обяснили. Кръстили ли се вече? Да, има. Ето го връх в Ружин в Антарктида. И аз благодаря специално на антарктиците, че са дали този жест към такъв един незаслужено подценяван българин. Мисълта ми беше, че аз много пътувам, имам много обиколени страни в света, но много често си задавам следния въпрос, и това е факт. Ние познаваме страни, които са много надалече от нас, а не познаваме неща, които са на крачка от нас. 200-300 км от нас. Преди 2 години направихме едно много интересно пътуване с Ути Бъчваров в Черна гора, Косово, Албания. И там има български паметници. Да не говорим за какво има там. Нали? Аз написах специална книга, знаеш, за това нещо. Сега откривам Трансилвания. Тоест от 2 години насам откривам Трансилвания. И се оказва, че ние всъщност наистина трябва да опознаем това, което се намира преди всичко до нас, за да опознаем нашата история. Ето това бих препоръчал на всички българи, преди всичко да видят нещо, което се намира на 2-3 часа път, нали, от България, да се казва. Но за тая цел, пак казвам, ние сме хората, които трябва да... Как да отидат хората, които не знаят за какво става дума? Ние с тебе трябва да напишем книгите, пътеводителите, трябва да проправим пътеките, за да могат хората да знаят какво могат да видят. За да бъде жив споменът, драги зрители, за Великото царство България и изобщо за величието на България. Нека да не звучи патетично, но тези хора, за които говорихме с Никола Овчаров, те вярват, че България е велика и го вярват не защото просто така им се иска, защото явно сетивата им на една страдала общност, на едни хора, които макар и да не са преки потомци на Фружин и на уния българи, всъщност може и да са, ние и това не знаем. Там очевидно българско присъствие има много преди банатските българи, още както каза колегата Овчаров от 9 век, така че наистина аз ще цитирам неговите думи, нека да познаваме близките до нас български места, за да познаваме и самите себе си. Сърдечно ти благодаря за това участие. Още веднъж много успехи през новата година, драги зрители.